Сега да видим. Тук вече става дума за Гранд При на България. Кой ще триумфира в София? Дали лидерът е световен шампион Хавиер Виегас, или пък победителя в последните 3 старта Реми Бизоа от Франция ще продължи победната си традиция до края на годината. Разбира се, гарантира среброто за сезона, но пък и победа поредна срещу първенеца на планетата Хавиер Виегас от Чили. Ето, загрява публиката, подканва всички да викат за него. Ще видим сега какво ни е приготвил. Отгрява добре. Може сами да чуете различния шум от неговия мотоциклет. Четиритаковите мотори звучат доста по-различно и доста впечатляващо се чува в зала Армеец. Има нужда. Машините от 4 такта, които навлязаха масово в мотокроса. Вече говорим за екология и за още много важни допълнения към самото състезание, но тук нещата са по-различни. С цунами. Браво, браво. Това беше приземяване от едната страна. Малко нестабилен беше този скок. И сайдлайн е перфектно изпълнен, перфектно залепен, с много сериозно изпълване във въздуха. Задно салто с клифхенгър. Бекфлип клифхенгър не бяхме виждали през финала на тази вечер. Много добре изпълнен, много добре приземен. И комбо. Супермен Индиан Ер с Рок Солид. Това може би е най-чистото изпълнение тази вечер от финалистите, според мен. Да, много добре беше и задно салто с Шаолин. Бекфлип Шаолин. Добре приземен. Огромен бекфлип руър. Най-опасният скок за тази вечер. Изключително добре. И задно салто с двоен кан или изместване на краката от едната страна на мотора. 28 секунди му остават. Огромна чупка. Мотора просто полетя с задната гума напред. Най-стария от всички трикове в мотокрос и фристайла. И Супермен с една ръка фанат за седалката. Чакаме и финалния скок, който ще донесе най-много точки на Реми Бизоа. Той или Виегас? Или да изчакаме това заключително изпълнение на французина преди да дадеш своето експертно мнение? Ще видим какво ни е подготвил Реми тази вечер за финал. И финал на световното първенство за 2011. Абсолютно концентриран, съсредоточен. Бекфлип, хард атак с една ръка. Браво, перфектно. Много сложен трик, перфектно приземен. Надявам се, че журито ще го оцени много добре. Сега чакаме крайното подреждане. Чакаме оценката на Реми Бизоа. И той ще прави подаръци тази вечер. Разбира се, дай обаче експертна оценка. Той или Виегас? Мисля, че можеше малко по-добре да се представи в първите си трикове. Журито ще гледа за техническо изпълнение и разнообразие и цялото впечатление ще бъде доста критично. Много е трудно да се даде оценка. Не случайно са абсолютни професионалисти журито 5 човека. Попиташ мен, световен шампион с успех в финалния кръг, изглежда най-добре. Но пък Гранд При на България може да остане и в Европа. Да отиде на френски адрес. При всички случаи оценката му ще е по-добра от тази на Мелеро от Испания. Но дали ще надхвърли тези 409 точки на Хавиер Виегас?
Сега ще видим. Огромна мексиканска вълна. по трибуните на Напрежението Арена Армеец. нараства жестоко. Докато вие гледате наистина виртуозното изпълнение на Реми Бизоа. Напрежението расте, журито все още не може да излъчи победителя. Си, разбира се. Журито се бави. Това е част от играта, естествено. Сувенири за палянковците. Прави чест на хората, че уважиха усилията и че напълниха Арена Армеец. И че София и България показват изключително разбиране на това ново за нашата страна мотоциклетно шоу. Смея да твърда, че софийската публика бе компетентна тази вечер при оценяването и при реакциите на показаното от световния елит в фристайла. Продължава неизвестността. Разбира се, още веднъж уточняваме, че става дума за битката, кой ще наделее в Гран При на България, а не кой ще бъде световен шампион.